Здравейте всички, пак съм аз и Лайон. Като отговор на предишния въпрос, който ви зададох, кое е първо, семето или цветето, ми отговориха доста хора, имаше доста коментари. Едни бяха написали, че е семето първо, едни бяха написали, че цветето е първо. Лично аз не мога да определя и не знам кой може. Изобщо тези въпроси ги пускам просто така за забавление, да видим кой какво ще измисли, дали няма да има някой остроумен отговор. Също някои хора ми написаха теми, по които те предлагат аз да говоря днес. Аз избрах две теми. Първата е за българските влогъри и изобщо думата влогър какво означава. Втората тема е за музиката и по-точно според мен винаги когато в България се говори за музика има една подтема. Чалга и всякаква друга музика. Ще говоря също за Fuck It Stars или Fake Stars, които наистина много ми харесват и изобщо правят неща, които в България никой друг не прави. По света много малко. Предаването днес ще говорим и изобщо ще коментирам нови 3-4 клипчета, така че ще бъде много интересно. Определено най-известните влогъри са Вени, Баев и Емил Николов. Има стотици други, които правят клипчета всяка седмица или не съм сигурен какъв им е графика. Аз реших да се включа към тяхната групичка и да правя всеки ден клипчета или поне през ден. За сега успявам всеки ден да правя. Надявам се да продължавам и да ви забавлявам. Виждам, че харесвате клиповете ми. Виждам, че се гледат и има интерес, така че много се радвам и ви благодаря пак. Сега да обясня какво означава влогър. За тези, които не знаят, аз съм сигурен, че доста хора не знаят. Влогър означава човек, който прави подобни клипчета като това. Говори разни неща и изобщо снима се с камера или с фотоапарат, телефон, няма значение, и говори разни неща в клипчетата си и ги качва в сайтовете, в YouTube, VBOX и така нататък. Втората тема, по която днес ще говоря, е музиката. Това е една изключително задълбочена и сложна тема, поне в България. По другите страни няма такова разделение на музиката и изобщо хората по заведенията слушат като цяло, каквото и да пуснеш, никой няма да ти каже нищо. Но в България, ако примерно пуснеш чалга в някое кафе, смисъл има кафета, в които има чалга, изобщо заведения, в които се пускат поп-фолк чалга, но определено има такива, в които просто е строго забранено. За мен няма разделение такова на чалга и друга музика. Аз слушам поп-фолк, слушам и поп, слушам и джаз, слушам опера, не слушам, но почти всичко слушам, дори народна музика слушам. За мен делението на музиката е хубава и лоша музика. Нищо повече. Третото нещо, за което ще говоря днес, е, както споменах, Fuck It Stars или Fake Stars, които нашумяха в последната, може би, година. Те направиха клип с музикална компания Real Enterprises и с Митю Пищова, той играе в него. Песента се казва "Искам да се стрелкаме". В VBOX доста популярност набра, изобщо по сайтовете. Ако не сте гледали клипа и песента и изобщо не знаете за Fuck It Stars или Fake Stars, вижте отдолу в описанието. Правят невероятно шоу определено. Играят роли като Леди Гага, като Азис, като Фреди Меркюри, Дон Корлеоне, Майкъл Джексън, Мерилин Монро и изобщо всякакви други образи. Те са всъщност групичка актьори, които ходят по участия и забавляват хората. Сега е време за клипчетата. Започваме с първото. Ние сме гадни раси. Лапо съм над циганин. Лапо съм над циганин. Не знам японци ли са, китайци ли са, но определено ако разберат какво ги карат да говорят, тези, които го правят, дупеде ме яко. Now. Ама кой да се сети, че от един пистолет ще има силен звук? Чакайте малко, пистолета да не би да издава силен звук. Аз пък какво говоря? С звука проблем има определено и тази репортерка.
Чувал съм, че бременната жена трябва да яде каквото види и каквото й се дояжда, дори и да е в ефир. It must be. Oh, there you go. She hit the button, huh? I've been hijacked. Fiona. She doesn't even know. Всеки от нас познава някой, който му е много противен и гаден и просто не може да го гледа. В следващото клипче човека също има този проблем, само че не от друг човек, а от... Ще видите какво. Ready? Yeah. Okay. Hello. Ooh, see, I know it. To me, that would have been a warning sign. Nonetheless, 4,000 investors plunked down 20 million pounds, seeing signs of pounds in their future. One scheme promised investors a 50% return within 1 year. To me, that would have been a warning sign. However, 4,000 people invested 20,000 pounds in one venture. Several investment schemes sprang up to take advantage of this fabulous investment opportunity. One scheme promised investors a 50% return on their investment within 1 year. To me, that would have been a warning sign. Nonetheless, sorry. Днес въпросът ми към вас ще бъде: знаете ли как се казва този танц? Който го напише пръв отдолу в коментарите, ще бъде споменат в следващия ми клип. Очаквам вашите коментари. Сега искам да благодаря на страницата с много интересното заглавие "Дъската ми хлопа", която има над 20 000 харесвания и изобщо е уникално интересна. Посетете я и я харесайте, защото 20 000 човека едва ли за без нищо ще я харесат. Повярвайте ми, има изключително интересни статуси, снимки. Изобщо няма да съжалявате, вижте я. Благодаря също на Pop-Folk хитове до скъсване, която е винаги актуална в Pop-Folk новините и наистина отразява всичко свързано с родните звезди. Ако не сте я харесали, направете го, защото няма да съжалявате. Благодаря също на Иляс Юсрев. Той притежаваше една от най-големите Facebook страници с над 150 000 харесвания. Посетете и неговият профил. Наистина пуска много интересни статуси. Благодаря много и на страницата Слънцето и ти. Благодаря и на Стамбини, който разпространява клиповете ми. Наистина много се радвам, че ви харесват. Ще продължавам, ако не всеки ден през ден. И скоро, ако искате, значи отдолу ми напишете коментар, разбира се, ако искате да пишете коментар, напишете ми за как се казва танца, който ви зададох преди малко въпроса. И дали искате лайв скоро. Има един сайт, в който чрез веб камерата просто си я пускам и си кореспондираме на живо. Вие ми пишете отдолу в чата, а аз ви отговарям на каквито искате въпроси. Ако искате да направим лайв скоро, напишете отдолу да или не. Също харесайте и официалната Facebook страница на предаването за всеки го по нещо с водещ Илаян, т.е. аз, за да видите всичко актуално и изобщо свързано с мен и с предаването. Благодаря ви за вниманието, очаквайте нов клип утре или други ден. Между другото, вижте как реагира една моя луда фенка, когато ме видя на живо. Здравей, Мацо, аз съм Илаян. Илаян от V-Box. Ехо! Що ме гледаш така? Приятно ми е да се запознаем. Много си сладка. Да, Илаян съм. На живо.